И тук да седне Петър Андронов, председател на Асоциацията на търговските банки. Нека чуем какво каза президентът Румен Радев за разсекретяването на стенограмите от заседанията, свързани с краха на КТБ. Това са едни митични вече стенограми, в които се насажда убеждението, че виждате ли, като се отворят и ще лъсне истината за КТБ. Кой колко е крал и къде са парите. Нищо подобно. Няма там такава информация. Що се отнася до втората стенограма? Тук също имам своите опции дали да обжалвам или така нататък. Моето решение е да не обжалвам. Предприел съм действие за декласифициране, т.е. премахване на грифа поверително, с който е тази стенограма. И ще преценя кога и дали изобщо да я оповестявам. Защото първата стенограма ще бъде тест за зрелостта на нашето общество, дали заслужаваме прозрачност. Студиото вече е Петър Андронов, председател на Асоциацията на търговските банки. Здравейте и добре дошли. Привет. Сега аз няма да ви питам за детайлите около тези стенограми. Говорихме, чухме очевидци, свидетели, коментари, но коя е поуката от това, което се случи с Корпоративна банка, от разсекретяването, от действията, от бездействията? Коя е поуката за обществото и за банките ни? Аз смятам, че от стенограмата почти никой нищо не научи. Освен всичко как... си знаехме, нали? Всичко си знаехме, освен това как разговарят държавните мъже в този формат. Всичко отдавна вече е казано. Корпоративна банка е само етикета на това, което се случи. А всъщност, вече много пъти имах повод и го казах, по-големият проблем е, че държавата беше приватизирана за известно време. Когато държавата започне да бъде в ръцете на частни интереси и се използва за частни интереси, независимо в каква форма, рано или късно стигаме до това. Така че Корпоративна банка беше само големия едрия фрагмент в този казус. Истината беше, че имахме по-голям проблем от това. Да. Мафиотизиране по някакъв начин, казват някои, на социален, икономически и политически живот. Добре, ние загубихме 4 милиарда, казват не било от нас, което също не е съвсем вярно. Всички ние си платихме под някаква форма. Това от фонда, който трябва банките да събират, нали така? Сега какво е състоянието на този фонд? Да не дава Господ пак да има някакъв проблем и се надявам да няма, но има ли го този фонд? Събират ли се пари? Какво е състоянието? Фонда го има. Той вече има две форми. Едната е за гарантиране на влогове, а другата е за реструктуриране на банки и така е по европейското законодателство. Две години подред отново всички банки внасяме пари в тези двата фонда и започнаха да се трупат първите суми. Онези първите ги събирахме от близо 10 години, отидаха на един път, свършиха заведнъж. Бяхме събрали за 10 години 2 милиарда и 100 милиона. И както добре знаете, всичките отидоха за КТБ. Сега отново са направени два пъти вноски. Предполагам, че сумата вече е набъбнала до към 400 милиона. В фонда ще влязат пари и от събрани средства в КТБ. В фонда има и пари, които са получени с заем от фонда, от чуждестранни финансови институции. Т.е. в него вече се събра една недостатъчно голяма, но прилична сума. Добре, според вас сега как се... Очевидно е, че проблема не е бил само в БНБ, макар че по закон не е така. Както казвате вие, когато има срастване на различни структури, не може една институция да се разправи с държавата. Но сега как се гледа на банките? Сега Националната банка справи ли се с тази своя задача да контролира, да надзирава? Разбира се, в истината излиза наяве в трудни времена. А сега времената са, слава Богу, добри. Но мога да кажа, че от това, което наблюдаваме през последната година и половина, откакто има и ново ръководство на Централната банка и с повишеното внимание и на чуждестранните институции, които участват в този процес, имаме завръщане към по-строгите стандарти, имаме по-високо внимание, имаме по-строг подход. Така че аз и друг път казах, ние подкрепяме търговските банки. Наистина, държим банковия надзор да се върне на високо ниво и да е качествен, защото последствията от която и да е банка, от нейния неуспех, се пренасят върху всички останали. Успя ли да се възвърне доверието в банковата система или то не се е разклащало около КТБ? Аз вчера видях някакво изследване за първи път от социологическа агенция, че доверието се е върнало
на нивата преди кризата с КТБ. А всъщност за нас голямото изпитание беше още 2014 година, декември, когато трябваше да се платят въпросните гарантирани депозити. И факт, 99,90% от всички тези депозити останаха обратно в търговските банки. Ако наистина доверието беше разрушено, можеше да предположим, че поне половината или даже всички пари щяха да останат под дюшеците. Те се върнаха в банките. Сега, още тогава. Да, да. Това всъщност е наистина един добър тест, който така най-практичният тест не е, не е научен. Сега обаче няколко конкретни въпроса. Какво се случи с лихвите? Защо докато я имаше корпоративна банка и те даваха някакви нечовешки високи лихви, нали, на депозитите, и другите банки давахте не толкова високи, но доста по-високи от сегашните и много прилични. Няма я корпоративна банка и всички изведнъж минахте на нула почти лихва. Какво се случи да се срути така лихвения процент? Всъщност, много голяма роля отдаваме на корпоративна банка за подобно нещо. Макар и важен субект в нашето стопанство, тя не е толкова голяма в контекста на Европейския съюз и на еврозоната, а нашите лихви се влияят от външните лихви много силно. Лихвите навсякъде по света, включително в еврозоната и включително в страни като нашата, вързани с еврозоната и с еврото, слязоха на исторически ниски нива и то продължителен период от време. Лихвата на Европейската централна банка по парите на банките при нея е минус 0,4%. Тоест, даже те са отрицателни. Mm-hmm. Тази ниска лихвена среда нормално се транслира, пренесе и в България. И тя повлия върху лихвените проценти по всичко. По кредити, по депозити, всичките слязоха надолу. Така че, нека да не преувеличаваме тежестта на корпоративна банка. Тя не е самостоятелен фактор в пазарните нива на лихвите. Според вас, просто тогава беше още началото на този процес на корекция надолу. Да, но те бяха невероятно високи, според мен. Не пазарно високи бяха. Корпоративна банка бяха невероятно високи, но ако изключим тази екзотика, останалите банки не бяха чак на такива нива. Е, на такива не бяха, разбира се, то е невъзможно, но бяха на съвсем различни от сегашните. Според вас може да се върне така лихвата на някакъв по-приличен процент в близките години? Да, тя вероятно ще се върне, но също важи и за кредитите. Така че, като искаме ползите, трябва да имаме предвид и цената на това нещо. Лихвите се движат в цикъл, както и икономиката. Когато икономиката тръгне нагоре, регулаторите на парите, централните банки, започват да вдигат лихвите като мярка за предпазване от прегряване на икономиката. И те го правят винаги. Очакваме дали тази година още или другата, Европейската централна банка, и тя ще направи същото, ще започне плавно, наистина плавно, и тук говорим за движение с 0,25% на решение да вдига лихвените проценти. Имате ли представа колко пари държим ние българите на депозит в момента във всички банки? Гражданите или фирми? Гражданите. По последни данни са над 47 милиарда и 400 милиона. Толкова много? Да. Всъщност, много ли? На мен така ми звучи, но вие сте банкер и може да сравнявате и с сравнение с другите страни от Европейския съюз. О, сравнение с развитите страни от Европейския съюз, естествено, че не е много. Защото... Но с оглед на съотношението стандарт и други неща, аз може би прекалено сложно изчисление се опитвам да ви вменя сега. Може би трябва да кажем, че на етапа, на който се намираме в момента, естествено, при нас това съотношение е най-ниско в Европейския съюз, трябва да се признае. Но също така е вярно, че то се коригира доста бързо нагоре и наваксва, което също трябва да си направи. Не само състоянието, а и динамиката. Така че спестяванията на населението растат. 47 милиарда. Само преди 15-ти на години те бяха под 10 милиарда. Под 10 милиарда? Да, така че този агрегат расте сравнително бързо. А какъв е масовия влог на гражданите, за фирмите? Не се интересувам. Масово българите по колко дължат? Аз предполагам, че има хора, които имат много милиони, може би някакви милиарди, де да знам, но говоря за масовия вложител. 47 милиарда ги разделете на 10 милиона сметки. Това прави някъде по 4700 е средната сума.
на една сметка. И тук влизат всякакви текущи, спестовни, срочни, всякакви. Ако обаче ги разграничим по суми, ще видим, например, че 75% от тези суми, от всичките тези 10 милиона сметки, те не са на различни хора, очевидно, те няколко души имат по няколко, а средната наличност по тези най-малки е около 350 лева. Тоест, има такива влогове по 350 лева? Средната. Средна. Има и по по-малко, има и по 5 лева. Средната сума на 75% от тези 10 милиона сметки е толкова. Големите спестители, те правят всъщност обема. Добре, а сега обаче една важна тема според мен. Тези такси, които вземате вие, банкерите и банките при обслужване, професор Гечев говори, че трябва да се помисли още повече, се ограничават кешовите плащания. Аз самата останах изненадана, трябваше 75 лева да преведа на едно място и се оказа, че трябва да платя 2,50 за тази услуга. Това не е ли прекалено висока такса, която взимате вие, банкерите? Не трябва ли да бъде регулирано все пак в полза на гражданите, ако ще ограничават кешовите плащания? Трябва да ги разграничим двете неща. Кешовите плащания се ограничават не заради банките. Това е инициатива... Заради сивата икономика. Да. Точно така. Това е инициатива на правителството, която от дълго време се обсъжда. Но помага много на банките, да си Нека го признаем. Нека обаче да внимаваме с това, защото не е точно така. Кешовите операции са хранилката на сивата икономика. Това е хранилката, например, на 30% от едно стопанство, които не плащат данъци, които ползват всичките обществени блага, образование, здравеопазване, сигурност, вътрешен ред и така нататък. Всички ние останали, които плащаме данъци, поемаме техния дял, което има... Едно изречение за финал, да, обаче, да. Тоест, има ли шанс да бъдат намалени тези такси на банките във връзка с разплащане? Таксите за електронни плащания, дигиталните плащания намаляват. Увеличават се таксите точно за кешовите плащания. Еми, благодаря ви. Още много любопитни теми имахме и ще говорим за еврозоната на друг път. Благодаря. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. До понеделник.